Ты не сможешь.
да видим. Ето там са всички бележки и сметки за новият управител. Заповядайте. Искате ли препоръка за новата ви служба? Как, разбира се. Белла Тьорик беше при мен управител. Точно така. Беше при вас управител. Добавете много добър управител. Много добър управител. Така. Той ми служи толкова вярно и често, както никой друг сега. Пишете. Да. Както никой друг до сега. Благодаря ви, Фима. Казахте ли нещо? Не, вие казахте ли нещо? Нищо. Нищо. Плавец. Заповядайте за отколко доложа. За мен! Книги не отбужда на Бурнштайн! От Бурнштайн! Слушам. Фениджек! Аре, това ти заповядвам! Възмутително! Пан граф Тасино взема длъжност на управител. Фениджек, сърди се, влюби се! Фениджек, защо рамжиш? И я да рамжи, и аз се сглобим. О, е мърт! Отвънка не се види как аз се сглобим вътре. Ето, това не съм го очаквал. Я мислим, че се намира нещо между
Marica i Tarsilo. Penjiček, ti si diplomat. Podoši i odnajem. Da je dnale započem da podušvam i da putavam. I ja, sluginje. Ej, kolega, poslušaj. Какво нахалство? Той ме мисли за слугиня. Какво обичате? Не бързайте, не бързайте. За всичко ще идва време. И аз съм камердинер на княгиня Божена Плъденщайн Клуменц. Дамата, която току-що пристигна. Да, она е дама същата. Я, бир се. Ето ти една крона. Мене ми е заръчено да подушвам всичко за ваша графиня Марица и нейно правител граф Тафило. Он е наш племенник. Това е много интересно. Никак не е интересно. Ние искаме да оженим граф Тафило. Да го ожените? Да, носи ми невеста. Тази тук. Да, тази тук. Трябва да ви призная една тайна. Графинята уволни управителя, защото мислеше, че лъмти за парите й. Какво? Тази? Много има нужда това от нейните пари. Графинята също се измъчва, че го е обидила. Нека се мъчи, тая вещица. Така и се пада, съм типа, не са ли я. Медуза Горгона се пада! Ето, ваша милост, това е нашата графиня. Графиня Марица? Да, аз. Извинете ми, срещам това облекло, но трябваше внезапно да освободя управителя. И никак не ви е мъчно, че пан Тасило си отива. Не. Аха, въздишаш. А от това разбирам всичко. Ваша мило! Ваша мило! Аз е, че всичко съм надушал. На тая пани Марица е една стара чума, една мисалина. Тя е панала на тази тази от твоя мрежа. Що ти говориш, пацан? Не видиш ли, че милостива е тук? Колега Пиленце, защо ти кажеш каквото знаеш? Пейничек, той е милостива графиня Марица. Господи, не сте ли че на супа? А ви само? Клубето! Трябва да се сбогувам с вас. Заминавам с брат си. Ние трябва да работим. Да работите? Но защо? Ами, бедни сме, това е. Вие сте бедно момиче? Ага. Какво щастие! Тогава коленича пред вас! И ни моля, вземете ме за вас, съпруг! Ага! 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 Ага!